Модул 1. Ритуални рецепти и тяхното документиране чрез използване на съвременни дигитални технологии. Съдържание за дигитални материали. Характеристики на рецептата. Целта на тази презентация е да проучи характеристиките на една ритуална рецепта. Идентификация и описание на местоположението, географски контекст, културен произход, културен контекст и ритуали, културни или религиозни. История на рецептата, разказване на истории и любопитни факти и символична стойност за местните общности. Тъй като ритуалните рецепти са присъщи за културата и културните практики, гастрономията е нематериално наследство. Като нематериално наследство, тя е израз на човешката връзка с природата, с усещането за място и с историческите локации. Запазването на оригиналните форми на рецептите за ритуална храна е от голямо значение, тъй като представляват важен елемент на идентичността на общностите. Ритуалните хранителни практики, включващи приготвяне и консумация на храна, се коренят в религиозните вярвания. Чрез ритуалите се празнува и се създават чудесни спомени на участниците и на общността като цяло. Те се отличават с повторения на познати от по-рано жестове и думи. Повечето са циклични и по своето значение се предават между поколенията. Ритуалите и разказването на истории, независимо дали са религиозни или светски, подчертават идентичността и принадлежността на дадена общност към социален и културен контекст. В своето разнообразие, гастрономическите традиции отразяват множество ритуали, които трябва да бъдат запазени не само по отношение на приготвянето на храната, но и нейната консумация. Ритуалните рецепти, свързани с тържества и празнични моменти, представляват важен фактор за идентичността на местните общности. Те представят местната история и традиции, свързани с местните продукти и чрез паметта гарантират тяхното запазване във времето, като се предават от поколение на поколение. Пример. Гастрономията, свързана с Коледа, която въпреки разнообразието си в зависимост от региона, запазва много от характеристиките си поради асоциацията си с паметта, идентичността и оригиналността. Връзката между ритуалната храна и нейната история е факт. Историята на ритуалната храна е богата, произхода на рецептата, поводите хората да приготвят храна от тази кухня и други. Географският произход може да допринесе за идентифицирането на рецептата като традиционна рецепта, тъй като представлява конкретен регион. Това често личи в обозначението на рецептата. Гастрономията набляга на регионите, техните особености и културните обстоятелства. Използването на местни продукти допринася за развитието на местната икономика, а също така насърчава чувството за идентичност в общността, като ги прави активни и съвместни участници в процеса на опазване на местното наследство и по-конкретно гастрономическото. Пример. Алхейра де Мирандела – традиционна пушена наденица, произведена изключително в община Мирандела в Северна Португалия. Състои се от традиционни меса от региона, местно произведен зехтин и местно изпечен хляб. Автентичността е важна характеристика, когато говорим за наследство и култура. Туристите и посетителите ценят разнообразието и същевременно оригиналните и разнообразните културни елементи. Следователно, автентичността, оригиналността и разнообразието са двигатели за туристическите и гастрономически дестинации. Има особен интерес към традиционната кухня, която символизира местните навици и местните отличаващи се качествени продукти, закупени от местни продавачи, което също помага на региона. Автентичността, свързана с качеството, влияе върху удовлетвореността и лоялността на туриста. Изкуството на готвенето еволюира според човешката традиция и история и има различни характеристики във всяка култура. Кухненските прибори също демонстрират промени, чрез които улесняват и рационализират някои задачи. Традицията обаче запазва някои прибори за готвене, за да се поддържат част от основните характеристики като вкуса. В Португалия, например, се откроява използването на глинени съдове при направата на много традиционни рецепти. Три измерения на гастрономическото наследство. Наследство, хора, място.
Хората представляват специфична местна група, която има специфични познания за произхода на храната и нейната уникалност, както и културните характеристики. Мястото се отнася до конкретна дестинация, в която съставките за храна се произвеждат на местно ниво. Глобализацията постави гастрономическото наследство в международните културни и туристически програми, чрез които туристите търсят оригинални вкусови преживявания по целия свят, на места, където културата прави разликата. От друга страна, глобализацията носи огромни рискове за гастрономическото наследство, което оказва влияние върху стандартизационните услуги и навиците на потребление. Разпознаването на храната и кулинарията като наследство, което трябва да се пази и популяризира, е важно предизвикателство за местните общности да запазят своята идентичност и да гарантират, че това знание преминава във времето от поколение на поколение.